Какво по дяволите е ашваганда и за какво е полезна? Намалява стреса и тревожността по жласуне и може да понижи нивата на кортизол и да подобри устойчивостта към стрес. Подобрява съня, помага при безсъние и по-спокоен сън. Повишава енергията и издръжливостта, често се използва при умора и физическо изтощение. Подкрепя паметта и концентрацията. Възможен положителен ефект върху когнитивните функции. Подсилва имунната система, има антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Подпомага хормоналния баланс и може да е полезна за щитовидната жлеза и репродуктивното здраве. Подкрепя сърдечно-съдовото здраве. Възможно подобрение на кръвното налягане и холестерола. Подпомага мускулната сила и възстановяване. Често се използва от спортуващи. Ашвагандата не е подходяща за всеки. Не се препоръчва при бременност, автоимунни заболявания, проблеми с щитовидната жлеза без лекарска консултация или при прием на определени лекарства, успокоителни, хормонални, имуносупресори. Ако искаш, мога да ти кажа как се приема, каква доза е обичайна или какви са възможните странични ефекти.